и другият бенчи. Който има мой сладък. Обаче за първи път видях Бенджи така да ревнува. Той не съм предполагала, че мой да тръгне. Да. Не, той иначе са звери. Така и на по-големи кучета, да. С време на време Мъж? проявява характер. Макар че там на поляната всичките са твърде големи за него. Ау, ти... Да. Галя, дигни турбата. Опа. Мерси. Аз не знаех, че... Не мога да ги стигна. Бенджи, мамо, вече се опитва да захапи другия Бенджи за опашката. Нищо. Те ще се разберат. Ще се разберат спокойно. Те са набори. Да. Той какво е, като го захапе, нищо няма Да. да стане. Да, бе, да, неговата козина е по-тънка на лайфето. Нищо, той трябва да се пази сам. И да, ма той да... Галя, моля ти се. Забравя, че успявам. Направо забравя за Галя. Той по принцип не играете. Не знам сега какво ще стане. Не знам. Бенджи се опитва да му се наложи, да му покаже, че той е шефа. Мисля. Галя, как се казва кучето? Папагалчета. Как се казва? Ние бяхме с папагалчета. Не, и те умряха, обаче останаха две момиче и момиче. Аз ме представя. Това има два хамстера, които умряха на 6 месеца. Ау. Тя вече свърши. Галя, извади другото шише. Аз ще сляза додолу да... Ами. Аз много и само я ще... Чакай, няма! Само и аз да си ти на мамо. Легни, Искам да го маха до сперче. легни долу. Легни. Дай да го махнем, искаш ли? Не знам. Не знай. Да, ще пресъпа ти да дръжни го, бе. Да, след мъничко ще налеем. Няма, след малко ще налеем.